Здравейте отново с въпросите от нашата електронна почта, скъпи приятели. Георги Олевинов пита, възможно ли Фернандо Алонсо да се върне в Ферари, евентуално на място на кой от сегашните пилоти, Фетел или Кими? Най-краткият отговор на този въпрос е, че според мен е абсолютно невъзможно да се говори за подобно нещо, и то по няколко причини. Едната от които е, че Фернандо Алонсо, напускайки Ферари, получи изключително голямо обезщетение за това, че скудерията обяви преди той да подпише своя следващ контракт с Макларан, обяви ангажирането на Себастиан Фетел. И тъй като Фернандо имаше много специфична клауза в договора си за разтрогване евентуално на контракта с Ферари, той накара скудерията да му плати много сериозно обезщетение, заради което всъщност си отиде и тогавашния шеф на скудерията, уволнен от Серджо Маркьоне, защото той беше крайно недоволен от начина, по който бяха извършени всички сделки. Критиките на Алонсо към Ферари вече бяха така добили световна известност и раздялата бе неизбежна, още повече, че доста обтегнати бяха отношенията и не само между Марко Матиачи и Фернандо Алонсо, но и между Лука Ди Монтеземоло, от една страна, който беше обещал на Фернандо Алонсо освобождаване, ако и през 2014 година автомобил на Ферари не е достатъчно добър. Така че между Алонсо и Маркьоне има толкова неприязан, че за връщане изобщо на Алонсо във Ферари, според мен, е много трудно може да се говори. Мисля, че и Ферари вече достатъчно категорично обявиха намерението си да запазят и Себастиан Фетел, и Кими Райконен. Маркьоне, който доста агресивно критикуваше Кими в предходните състезания в началото на юли месец, в крайна сметка заяви след Гран При на Унгария, че шансовете са над 50%, че Фетел е добре дошъл да подпише контракта си, когато намери за добре за следващите 2 или 3 години и така нататък. Така че картината според мен в този план е съвършено ясна, но макар все пак да запазиха един приличен тон, наистина Алонсо и Ферари не се разделиха по възможно най-добрия начин. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.